Нямаш време да броиш калории? Виж тези 4 високопротеинови ястия. Вкусни, засищащи и с точно пресметната хранителна стойност. Това е твоят начин да влезеш във форма тази есен, без да гладуваш. За закуска този чия пудинг с близо 30 грама протеин и цели 10 грама фибри, който повече прилича на десерт. За обяд тази шакшука с 3 яйца, като цялата порция е 450 калории, а тежи над 600 грама. За следобедна закуска 3 такива омлетени кексчета, готови за под 15 минути. За вечеря ето тази огромна салата с печено пиле и патладжан. В нея има над 50 грама протеини и още 10 грама фибри. Такова меню с 1480 калории създава лек калориен дефицит, при който една средностатистическа жена може спокойно да свали между 3 и 4 кг за месец, без да гладува. Комбинацията от висок протеин и достатъчно фибри държи глада под контрол, стабилизира кръвната захар и запазва мускулната маса. Ако искаш още над 90 високопротеинови рецепти с предварително изчислени калории, за да не се налага да смяташ нищо, вземи книгата ми "Високопротеиново хранене с грижа за здравето сега" от линка в описанието.